За кръстника! Студио Варата. Най-доброто студио. Хайде бе, Марине! Калашник, заповядай да поздравиш Марин, нашия брат. Хайде, Марине! И за бързи ярости! Трета част! Четвърта октава. Това е малкият гръбца. Студио Варата. Най-доброто студио. И продължаваме. Само барабани за малките принцеси на дансинга. Завеси. Айде давай. Соло въртеж от Боби Картача. И Мирослав Алуди 4. И калашика И за Кристина Почан от Ботевград специално се включва. Студио Варата. Най-доброто студио. Куча. Провинсала! Това е ключето на Ботевград. И така село. По желание на майката прощаваме русейска дълама, ама оная, яката. Същата. Да настръкнеш. Буба, къде си, Буба? Студио Варата. Най-доброто студио. Айде бе, Чарли! Отпусти се! Оригинални 50! Много пари за Азис група! Къде? Беатрис! А можеше да са. Тя ще дойде, ето я! Хайде, Айде шефки! за шефката. За шефката, шефката. За шефката, шефката. За шефката, шефката. За шефката, шефката. Айде. Ама и на Чарли шефката! Хайде, Чарли! Ето!
е Стефан. Ключенка да продължава и за неговите родители. От тебе оригинално. И от Чарли за всички гости. Хайде се обявяне досі на дансика. Това е Азизгро. Студио Ваната. Най-доброто студио